уважаема публика, уважаеми дами и господа, броени секунди до първия старт, дистанция 1600 метра. Така наблюдаваме в дясно кончето и тяхните участници, които ще бъдат на тази дистанция. И мониторите ще предават добре. И за сега до момента участниците много добре се представят. Просто толкова култура, чак на мен не ми се вярва, да ви кажа честно. Момчета, ако има фал старт с звуков сигнал, да се прекъсва състезанието. И поети по коридори, първи коридор е Мелиса Ас Чолатанасов. Втори Павел Гарманов с Максим Павел. Трети е Замбия с Нетков. Добре, така е супер. Така трябва да се провежда всички състезания и всички гонки, както две годишните гончета до момента са примерно подражание. Дистанция 1600 метра. Ето вече самата старт машина започна да усилва. Пашката не го изнява положението. И сега... Няма проблем. И уважаеми дами и господа, в момента състезанието се води от номер 2, а именно Павел Гарманов с Максим Павел. Следва от Ангел, Йордан Ангел, представете, с номер 6 Захира. Трети е Цветан Войков с Матона Ас. И Йордан Ангел побежда в завоя. Йордан Ангел с Захира побежда в завоя. Следвано от Павел Гарманов. Дисквалификация за Цветан Войков. Цветан Войков просто много насили кончето. Все още води дисквалификация и за Данчо Йордан Ангел бил дисквалифициран. Остава само да води Павел Гарманов. Павел Гарманов само той да не направи тази беля, който направиха неговите колеги преди това. Трябва само да държи. Павел Гарманов все още води. Павел Гарманов. Следвам от Чома Атанасов, мисля, че нали това Чома Атанасов ли е втория, да? Да, следвам от Чома Атанасов и Павел Гарманов води в това, но надявам се просто Йордан Ангелов да напусне пистата, да не направи така, че да дисквалифицира и Павел Гарманов. Сега павката да не се подведе само под Йордан Ангелов. Йордан Ангелов трябва... Така, само ще води. Идея на това, идея на пълен, ще се дисквалифициран, да знаеш. Не му искай. Първи си. Йордан Ангелов е наказан до момента. Да, първи е Павел Гарманов, втори е Чома Атанасов, трети с номер 4 е Пани Мел, с номер 4 е Зипа с Илия Илиев и енергийните добавки, които са невероятни. Това е от Енергохоз Витал. Чиста и безопасна мощност за вашия кон. Павка другия път е препоръчал да почнеш така да младеш малко стимулчи на животинката. Това е именно от Енергохоз Витал. Аплодисменти, уважаеми дами и господа. Аплодисменти за Павел Гарманов. Павел Гарманов и Максим Павел Ас. Павката Гарманов. И остават 7 минути до старта. 7 минути до старта. Дистанция 1750 метра. А това е приз жребец Нарцис. И 1750 метра. Така, 7-6.
5, 4, 3, 2, 1. И старт машината потегля. 8 участника. Има и доста нерви, така че има още дистанция, не е проблем. Там се дигат, само да не стане някоя беляк, гледайте момчета. Така, старта до момента е редовен. Червено и синьо дреса е Da, i дисквалифициран. Veli, da, Велито е дисквалифициран. da, i onaj plavi i Точно onaj не трябва да crveni гледamo tamo. nekom gledati go nekom нататък си. Гледайте нещо. Ще стане биля нещо. Оне, кой е там? Ще стане биля там, казваме гледайте само нещо. И така, уважаеми дами и господа, побежда Севдин Амдиев по Старо Орехово с номер 4, а именно Панимей. А атака от Ангел Стилов с номер 8, а именно Марчела Ас. Трети е Живко Боланов. Живко Боланов с Ovi su svi Навал. četiri, Четвърти е Йордан Ангелов. Да, Йордан Ангелов е четвърти. Все още води Севдин Авдеев от Старо Орехово с Пани Мери. Атака от Ангел Стилов до Мактина. Ангел Стилов атакува първото место, а именно Марчела Ас. Ангел Стилов. Марчела Ас с магните драв бащата. Ето вижте, дами и господа, Марчела Ас, за какво става дума, просто лети, вижте за какво става дума, за какво бяга, просто невероятно. Ангел Стилов с Марчела Ас. Повежда търката или състезанието се води от Марчела Ас. Атака, да, атака от Живко Боланов. Живко Боланов с Коннавол. Живко Боланов става втори, Севдин Авдеев остава трети, кислорода свърши на Севдинката, а именно на Навал. Ангел Стилов вече се ориентира към финалната права. Ангел Стилов и Марчела Ас към финалната права, атакувана от Живко Боланов. Живко Боланов с Навал. Ангел Стилов, Марчела Ас и Коннавол Живко Боланов. Ангел Стилов, Навал. Марчела Ас, Навал, Марчела Ас и Ангел Стилов. Втори е Навал, трети Йосиф Матишев. Преди малко премина пишата, незаменимата Марчела Ас. Печели приз 19. Жеребец Нарцис. Ще бъде награден от господин Георги Ардонов. Още един път вашите аплодисменти. Браво за Йордан, а за Косар за Ангел Стилов. Награждава се от Георги Ардонов. А така, момчета, нека така снимате се с един шампион. Това остава във времето. 1,750. Браво, Ангелчо! Браво! Браво и на Марчелката! 1,19,4. tako je. 1,19. И това е наградата от най-добрата фирма, която е стимулатор. Само секундачка да аплодисменти. До момента старта е редовен. Повежда Кон Рубин, ако не се лъжа. Да, повежда Кон Рубин с Михаил Ганев. Тук са двама от фамилията Ганеви, другия Богомил Ганев. И Кон Рубин повежда, следван от Електра Ровен с Николай Тинев. Трети е Михаил Ганев с... Не, прощавайте, първо е Михаил Ганев с Кон Рубин. Николай Тинев е втори с Електра Ровен. Те се атакува третото место, а именно Цветан Русев е трети до момента. Все още води Рубин с Михаил Ганев. Атака в завоя от Кобила Електра Ровен с Николай Динев. И Електра Ровен повежда. Втори остава Кон Рубин.
Атака за второто место от Цветан Русев с Делфоногъл. Атака от Делфоногъл. Все още води Николай Тинев с Електроробит. Електроробит. Дай, Цецка! Уважаеми дами и господа, гледайте едно успорно бягане между двамата, които са двама от Сливен. А именно това е Електроробит и Икон Делфоногъл. Електроробит и Делфоногъл. Николай Тинев и Цветан Русев. Трети е Богомил Ганев. Атака за третото место от Стефан Сергеев с Цимбогас. Все още води Електроробит. Атака от Делфоногъл. Цимбогас е трети. Цимбогас вече е трети. Дай, Цветан Русев вече се върна. Цветан от Делфоногъл, Цветан Русев. Електроробит. Русев с Делфоногъл. Делфоногъл, ето вижте, уважаеми дами и господа, публиката колко ето си гледа. Делфоногъл, Цветан Русев, Електроробит. Делфоногъл, Цветан Русев. Делфоногъл, Цветан Русев, Делфоногъл и Електроробит. Делфоногъл, ето давай Делфоногъл. Електроробит е трета. Трети е Стефан Сергеев Цимбогас, четвърти Богомил Ганев. Това беше като започетник Цветан Русев и Делфоногъл. Моя грешка е. Моето момиче отиди там до Делфоногъл, което ти го заслужаваш повече, да така честно и от баща ти, който беше толкова развълнувана, толкова емоционална. И Цветан Русев се награждава от главния съдия, а именно от Слободан Милошевец от Република Сърбия. Аплодисменти за Цветан Русев, Делфоногъл и... Да, купата браво, Цецо! Слободан Милошевич награждава Цветан Русев с Делфоногъл. Просто едно уникално, невероятно състезание. Аплодисменти още един път. Също така ще получи награда. Чувалчето му дай, чувалчето. Също така ще получа награда. И чувалчето му дай. Наградата... Наградата като цяло за това е енергохорвитал енергия за вашия успех. А именно енергохорвитал награждава Цветан Русев с един чувал, който е невероятна енергийна добавка и хранителна добавка за вашите любимци. Йосиф Матишев. Дисквалификация. Повежда нашия човек, повежда Шенгил Халкоглу. Шенгил с лидата Акваев. Кой е тай, що... Оле? Мехмет ли това? Мехмет, да, Мехмет. Прощавайте, аз не мога двамата много си прищите. Това Мехмет Халкоглу повежда. А то си кокара? Да, втори е Борис Гечев с Liberty Дихолс. Кой е втори, кой дигна? Други стоите трети. Ние Йосиф, а другия сега ще го покажа. Този назад. Той е най-отзад. Той е най-отзад. Момчето кара на Йосиф си и вътре, пак някъде. Мехмет води с... Втори Борис Гечев, трети Сергей Антиев, четвърти Николай Стоилов. Пети... Jedan. Той. Да, един. Шенгил не дигнал. Да. Все още води Мехмет Халкоглу. Двама дисквалифицирани. Да. Мехмет с Жулия Дюла. 3 и 1. Следва от Борис Генчев, това е именно Liberty Дихолс. Не е 3, 4 е. Трети Сергин Антиев, Сергин Мустафов, Слови Лютак. Вторието назад. Онaj što ide crveno maskom. Все още гарата се води от Мехмет Халкоглу. Мехмет Халкоглу с Ама Жулия Йосиф Дюла. Матишев и той дигна гол. Атака от Борис Генчев. Атака от Liberty С Дихолс. червени удрез. Трети е Сергин Антиев, Сергин с Слови Лютак. Трима Все дисквалифицирани. още води Мехмет Халкоглу. А кой карата Йосиф? Борис Генчев е втори, трети Сергин Антиев. Галакси. Мехмет Халкоглу, Борис Генчев, Сергин Антиев. Значи дисквалифицирани са. Едан. Мехмет, Борис Севдин. Очакваме вече атака тук на финалната права. Все още води Мехмет Халкоглу. Атака от Борис Генчев. Мехмет, Борис.
Борис Генчев, Епафраков, Сергей Антиев, Николай Стилов, Йосиф Матишев, Чоро Атанасов, Юлчо Юлчев. Георги Заешки е собственик, драйвер е Борис Генчев. Борис Генчев с Liberty Default. Гошко, аплодисменти за Борис Генчев. Гошко Заешки, собственик купилата, а именно Liberty Default и Борис Генчев, собственик Георги Заешки. С Георги Генчев, един от военните в пропускане с колелото ресиста порода. И малкият Заешки, аплодисменти, който се грижи невероятно за неговата любимка. Георги Заешки и още един път Liberty Default. Гошко, той малкият чурбаджията, той е собственика. Обясни за как трябва да се имат. Аз имам късигашко. Гошко, другия път слагаш моето момче костюма и идваш с него. Да знаеш. Ще бъде награден с енергохоспитал. Добре. Гошко получава се наградата енергохоспитал. Един чувал да дава на твоята любимка, която го заслужава. Подагрете го Гошко. Гошко да вземе енергохоспитала. Всеки момент старта ще бъде даден. Дистанция 1750 метра. Значи mora biti original dolje bilo. Днеска си чистато и са хубави. Taj ga lop. Stefana Čela. Taj nije ispustao zastava, muti. Старта е редовен. И факта се ме дисквалифицира. И поврежда Хепи Дюрпак Калян Янков. Феноменал. Феноменал е втори Стефан Петров. Prvi je fenomenal, vtori Cinqualina. Да, първият феноменал, вторият Цинкуалина, прощавайте. Феноменал, първият, вторият Цинкуалина. Трети е Хепи Дюрпак. Четвърти Forever. Ти си дисквалифициран, може да спреш, така че не е проблем. Все още води Стефан Петров с феноменал. Втори е Богомил Каня с Цинкуалина. Трети е Хепи Дюрпак. Четвърти Forever. Атака от побила Цинкуалина. Цинкуалина става първа, Стефан Петров е втори. Цинкуалина, Богомил Каня е първа. Втори е Феноменал. Трети е Хепи Дюрпак. Четвърти Forever. Цинкуалина и Богомил Канев е първи до момента. Стефан Петров с Феноменал е втори. Трети е Хепи Дюрпак. Четвърти побила Forever, която е спрягана може би 4 или 5 пъти. Много добро бягане до момента. Стефан Галц. Znači original mora. Da. Stefan me daljim kako je lopa 2-3 galopa. Стефан е дисквалифициран. 2-3 galopa. Ето, виж коля така. Все още води. Ето го Богомил Ганев към финалната права. Богомил Ганев с колела Цинкуалина. Втори е Стефан Петров. Богомил Ганев с Цинкуалина. Втори Феноменал. Трети и четвърти е Forever. Ето, вижте розетката специално, той ги за тебе. Моля, когато го заслужава, моето момиче спокойно. Ето, браво, ето да си Жива и здрава. Аплодисменти още един път за Богомил Ганев и комбинат Цинкуалина, която е специално от Сърбия, от Йоран Тасич. Специална подобивка, заповядайте да се живи и здрав, Боги. И да почерпиш, да знаеш, цялото ставаш. Вик, четвърти Орландо Енджел и пети Франческа Халери, който се нареден да стart машината. Пак ви казвам, 1750 метра. Още не има, още време, така че не е проблем. Вижте една невероятна група до момента.
Старта е редовен. По Little Lady, може да кажа, повижда малкото момиче, но за съжаление е дисквалифицирана. Полосата Франческа и тя е дисквалифицирана. И Триге е дисквалифициран. 4. Ма сва 4. Орланда. И остана само един единствен. Стефан Сергеев, собственик Красимир Милков с Орланда Енджел. Стефчо, спокойно. Спокойно. Да. Svi su komplet, samo ovaj. Samo je četvorka ostala. Sazdanje moj za krabi. Остана само на Червенко, Орландо Енджел с драйвер Стефан Сергеев. Тази Орландо Енджел, оригиналният ангел. Ангел. Това е Стефан Сергеев. Много е важен и драйвера. Айде сега, айде Фейсбука пак. Да, точно така. Колко километра бяга Руанда? 33 до момента. Čakaj. Ето сега напред 25 км. Червенко, колко пари? 10 000 евро и цената. Значи дечка ми каза 5000 евро сега. Червенко, ако обичаш да писам малко по-така в страни, пак си прави коментар на Орланда. Орланда с Орландо Енджел. Орландо Енджел с Стефан Сергеев. Стига Стефчо. Орландо Енджел и Стефан Сергеев. Това всичко е дисквалифицирано, така че значи Червенко може да почерпи. Орланда, Стефан Сергеев, аплодисменти за драйвера, за Орланда, невероятно бягане. Ето сега един от съдиите, Шенгюче награждава победа Орланда, Стефан Сергеев и Червенко. Орланда. Първи коридор, втори Дарко Буа, трети коридор Кол Галев, четвърти Грамон, пети коридор Галакти Калей, шести Гранит, седми Ириней и осми Новикладер. Уважаеми дами и господа, конете са надясно от трибуната. Тя някой пак ще спре, пак ще стане. Добре, за сега добре. Стефан, не видя ли откъде бяга? Ама давай сега за 5 метра, те са ги! Планет се учете от пистата, ма не Планет се от пистата. Ано, ей! Махайте се оттама! Роди вече. Стефан Петров, той го виждаме, има нещо пред всяка уредбата. 1, 2, 3, 5, 10. Пък търди са микрофона. Все още вътре. Стефан Петров, а чака от някой. Има друго, така че ще стреса да понява. 1, 2, нещо пред всяка банка. Стефан Петров. Той прекъсва. Няма, той монитора прекъсва. Тук е Став. Няма тук. Стефан Петров. Стефан Сергеев. Има на... Така бяга. Е, сега ще ги скинем. Аз го оставя. Дарко, аз съм с тебе!
Сега ще бъде Стефан Петров. Красимир. Асенов атакува. Димо, давай следващия път, че бягаш с боги, бе! Красимир. Няма шанс. Атака. Огъл. Атака от Гълова, чакам. Няма тук. Ето лъжи. Уважаеми дами и господа, Гълова атакува. Ама виж ти какво прави това Дарко, Дарко! Дери се. Ето. Ето Гълън. Гранита виж какво прави. Димо, гледай какво прави! Димо, Димо, искаш как тръгна коня? Той не е гранита, ви казваш, казваш на Дарко. Дарко, гол. Давай, Дарко, ще бягаш си от Коалина, не бой са! Гълъна излиза. Ето дете. Бягаш, Дарко! Ай, Григоре! Да, гъл. Вика не кажа да чуй. Давай! Ай, Григоре! По-силно шайб. Ай, Гривон! Йосиф Матишев. Атака с скок, Йосиф Матишев. Йосиф Матишев. Голям бой. Стефан Петров, Ай, Йосиф Григоре! Матишев. Стефан Петров, Йосиф Матишев. Йосиф Матишев. Шейт, бе! Аз съм за Това момче с къщи гаше джапанките и волят се държи само 20 минути. Браво, добре. Да.